Устройството, за което всички говорят. Heated. Медицински доказано спира сърбежа след охапване от всякакви насекоми. Купуваш го един път и ти служи цял живот. Heated е устройство, което е създадено в Германия от немци и все още се произвежда в Германия. Толкова малка кутийка, която след като си поръчате от сайта Heated.bg получавате. Единственото, което трябва да направите е да отворите и устройството е директно вътре. Има два вида устройства с Lightning порт за iPhone до iPhone 14 и USB-C за всички Android и iPhone след 14. Отваряме вътре и виждаме устройството. Хоп! Това е. Толкова малко устройство, което прави толкова много неща. Има част, която се закача за ключове, за раница или за където пожелаете и същинското устройство. Ето го, показвам ви го, толкова малко. Аз днес ще използвам устройство с USB-C, защото телефона ми е с USB-C. Всичко, което трябва да направите е да вкарате устройството. След като вкарате устройството и получите известие, автоматично цъкате и ви води към App Store, от който може безплатно да изтеглите приложението. След като отворите приложението, има няколко варианта. Първия е къс период на действие, среден и дълъг. Може да избирате между дете или възрастен и може да избирате дали е чувствителна кожа или не. Моето предложение за вас е: избирате възрастен, избирате сензитивна кожа и слагате short или medium, т.е. къс или среден период на действие, зависи от това колко е голяма пъпката и колко ви сърби. Това е всичко, което трябва да направите. След като сте избрали настройките, натискате старт. Първия път трябва да се съгласите и да разберете общите условия, натискате така. Показва се, че устройството се загрява и след това сте готови да нанесете на пъпката. Пише колко време ви остава. Това е. Готови сте. Как всъщност работи Heated? Heated работи по най-хубавата технология, без никакви химикали, без нищо, което да мажете. Heated работи единствено и само чрез топлина. Когато ви охапа един комар, той вкарва белтъчини в тялото ви. Тялото, за да може да реагира на това и да се предпази от заразата и външните вещества, които са влязли в него, тялото ни образува хистамин, който хистамин всъщност е пъпката, която всички знаем, която се зачервява, почва да ни сърби и бабите са ни казали: прави кръстче, служи топла вода, служи студена вода и всякакви други неща. Нещото, което най-много работи от бабините принципи, е да нагреем лъжица и да я сложим. Но защо работи? Топлинните импулси спират производството на хистамин и оттам пъпката вече не ни сърби. След като не ни сърби, тя в рамките на няколко часа просто изчезва. Нямате гадния сърбеж, нямате раната, която след сърбежа създавате, защото какво правим ние? Чешем пъпката, отгоре повърхностният слой на кожата ни се наранява и оттам създаваме рана. Тази рана зарасва в рамките на седмица. И ако имаме много хапвания от комари, цялата ни кожа става на едни гадни дупки, гадни рани, след това има корички върху тях. Ако пък махнем и коричката на раната, почва да тече още кръв в рамките на секунди след охапване. Може да не е веднага след охапване, може да е на следващия ден, когато вече усетим сърбежа. Просто използваме Heated, слагаме върху пъпката и за секунди сърбежа изчезва пъпката, изчезват и раните, които евентуално щяхме да направим при обикновеното третиране на една пъпка. Нещо много важно за работата с Heated. При първите ползвания ще усетите много голямо парене. Това е нормална реакция на тялото. Още от деца ни учат, че там, където пари не трябва да пипаме и тялото автоматично реагира да се отдръпнем от устройството. Но то е специално направено да се загрява на максимум 51 градуса. 51 градуса няма как да ви опари. Хубаво е да нанасите Heated само там, където има пъпка. Но не се притеснявайте от топлината. Няма да ви опари, няма да ви нарани кожата, особено ако използвате един път. Не случайно след като нанесете един път, ако искате да направите повторно, приложението ви предупреждава: не го нанася и втори път на същото място. По-добре изчакайте 10 на минути. Ако сърбежа продължава, тогава нанесете отново. Пак ще ви пари, ще усетите голямо парене, но реакцията ви на това парене е съвсем нормална за тялото. Не се притеснявайте, просто изчакайте секундите, които трябва и сърбежът ще отмине. Щом пари, значи работи. Клиничните проучвания доказват, че третирането на пъпките с Heated показват, че наистина Heated работи. Heated не е спрейче, което да свърши. Heated не е лепенка, която вече да не можеш да ползваш. Heated е устройство, което работи от телефона ви. Зарежда се от телефона ви, действа мигновено и може да го ползвате за цял живот и за цялото семейство и всичките ви приятели. В момента, в който аз взех Heated, даже сега ще ви покажа, че на ключовете ми съм взел
Heated с металната приставка за ключове, която също се продава в сайта heated.bg. Абсолютно същото устройство, само че с допълнително кейсче, за да мога да го нося навсякъде. Вече не се разделям с него. Бях в Бали преди един месец и наистина това беше устройството, което промени престоя ми там. Без него аз щях да съм постоянно на пъпки, постоянно да се чеша и тотално да провали преживяването ми. Но благодарение на Heated и възможността да излекувам всичките си пъпки мигновенно, престоя ми беше прекрасен. Heated е устройство, което според мен всеки трябва да има вкъщи, всеки трябва да има в раницата, всеки с деца и с приятели около него трябва да им го покаже, защото време е да спрем да се чешем. Няма нужда, когато има решение. Heated може да намерите в сайта heated.bg или от аптеките SoPharmacy. Кажете ми в коментарите, ползвате ли Heated, ползвали ли сте Heated и дали бихте го препоръчали на приятели. Купете Heated за едно безгрижно лято, без пъпки.